хора. Извинявам се за което. Но просто бях много заед да го правим това видео и затова да разбирате ме. Днес ви питам. Искате ли в зимата от 4:30 всеки ден какъв нов филм да правя? Ще напиша в папката. Дали да е? Чакай ма. Незабравена любов сезон 2 или тайните на скритото училище. Вие гласувайте до зима, до 1 декември има какво да се види. А от мен, чао! Спокойно, хора, пошегувах се спокойно, ще има Незабравена любов сезон 2. А сега ви пускам само трейлера. Къде съм? Това, което виждам, болница ли? И каква е тази превръзка? И защо на нея има бинт и кръв? Мисля, че по-хубаво да си го слагам. Мамо, учи ли си тук? Да те питам нещо, мамо. Къде е Стивън? Какво? Видя майка си и умря? И сега аз как ще се справя? Мисля, че има решение. Мама, знаеш ли къде е болницата на Стива? Оттатък в среща в 5-1. Ами добре, отидам да го видя. Иване, това ти ли си? Ау, не виждаш ли, че си болен? Даже се радвам, че си болен. Майка ти и баща ти умрели са. А войната? Загубена. А сега какво правим? Не знам. Защо не взимаш стрелата?